Тимът на Локо 1929 записа 11-та победа в първенството на областната група на Врачанско. Мезденици се наложиха убедително с 5-0 над спортист Бели Извор. Домакините от Локо 1929 имаха пълно превъзходство през целия двубой и стигнаха до заслужен успех. Резултатът бе открит още в 22-та минута. Ивайло Цонков центрира от корнер и Иван Лалов останал непокрит, с глава се разписа за 1-0. Малко след това нападателят Петър Петков с силен удар от около 30 метра уцели гредата. 30-та минута резултатът бе удвоен. Отново Петков излезе назад защитата на спортист, напредна и отбеляза за 2-0. В края на полувремето и гостите можеха да стигнат до попадение, но гредата се оказа помощник на вратаря на Локо Александър Кръстев. През втората част железничарите отново започнаха по-активно. В самото начало гредите на два пъти помогнаха на гостите да не се стигне до ново попадение. Това се случи в 53-та минута. Юношата Цветан Данков бе изведен от дясно в наказателното поле и отбеляза за 3-0. В 70-та минута отново Данков напредна по десния фланг и центрира към друг юноша Николай Гришев, който реализира четвъртия гол в матча. 6 минути преди края Гришев след пробив през центъра вкара втория си гол за крайното 5-0. Следващия кръг тимът на Локо 1929 е домакин на отбора на Бутан. Срещата е в петък от 17:30 часа.